отбора на Беларус. С типично съчетание в техен стил, динамично, за разлика от това, което показаха на ленти. Много интересна и приятна музика. И разбира се, елементи. Много, много добър ансамбъл. Също с претенции за призова класиране. Обичайните задължителни за подозрени за място на подиума. Това е Беларус, носители на световна титла са. Тук също имаше неточност при улавянето. Много къса бухалка и изхвърли партньорката. Също много добре подбран състав с момичета с изключителни данни. Битката е жестока. Сега предстои следващата седмица, последната, пъти по-тежки от самия олимпийски турнир. Защото когато отидеш вече на олимпиада, нещата са не хвърляш се, играеш, но играта на нерви в квалификациите е огромна. Огромна, наистина. Но и самата олимпиада, когато си подготвен и да нямаш мал шанс да покажеш това, което е също много тежко за преживяване на всички спортисти. Но е огромен несравним опит, несравнимо преживяване. Затова и е най-авторитетното състезание в света. Най-авторитетният спорт. Тук бяхме при повторението, грешката не можа изобщо, още не всичко да отбие обръч. Това пада целият елемент, да, нали така? Да, 17.050.